обещахме, през изминалия уикенд се проведоха финалите на националния шампионат на ESL, а домакин бе студиото на Next TV. Цялото първенство започна преди месеци, като дългите изтощителни битки бяха предизвикателство както за участници, така и за организатори. Това, което отдели националния шампионат от всяко подобно събитие, което се случи през годината в България, а дори може да кажем и в историята на такива събития в страната, бяха две неща. Първото, това бе турнира с най-големият паричен награден фонд за всички времена с размер от 11 000 лева, разпределени в три дисциплини. Това само по себе си е един положителен знак, че организаторите вече са започнали да се вслушват в молбите на всички фенове и играчи, на които им писна от награди, които са под формата на предмети, а напротив, искат да се чувстват като западните си колеги, които получават солидни суми за всяко свое появяване на сцена. Второто нещо е, че това бяха първите финали по електронни спортове в историята, които се излучват пряко по телевизионния екран благодарение на Box TV. Това е голям успех за всички, които обичат игрите. Благодарение на този първи опит, може би съвсем скоро ще станем свидетели най-после на избухването на e-спорта и в нашата родина, а кой знае, може би след няколко години да пълним и зали като Армеец или стадион Васил Левски. Сега по същество да разкажем и как се представиха всички финалисти. В дисциплината Хардстоун очаквано на финал се изправиха Селем и Цани Бус, като повечето от запознатите с българската сцена очакваха доста интересен финал с много обрати. За жалост това не се случи и видяхме един сериозен, но пък за сметка на това красив стомп от страна на Селем. Така с резултат 3 на 1 той взе чека за 600 лева и короната за най-добър играч в България. За второто място пък Цани Бус прибра утешителна награда от 200 лева. В League of Legends очаквано за всички единият финалист се казваше G-Play, докато името на другия отбор се реши с цели 3 броя игри и тежки битки, но все пак отбора на Team Reverse се добра до борбата за златото. На самия финал първата игра изненадващо отиде за Team Reverse, докато G-Play изглеждаха сякаш все още не бяха влезли в час след дългото чакане. След това обаче